Футбол 5-7 клас момчета. Трето място. Средно образователно училище Свети Свети Кирил и Методий, село Брезница. Второ място, ПМГ Яни Сандански. Шампион по футбол 5-7 клас в общински ученически спортни игри. Първо основно училище. Свети Свети Кирил и Методий. Футбол 8-10 клас. На трето място 5G професи се Пео Крачово Пионов. На второ място соло Свети Свети Кирил и Методий, село Брезница. На първо място НПГ Димитър Талев. Футбол 11-12 клас момчета. На трето място ПМГ Яни Сандански. Второ място соло Свети Свети Кирил и Методий, село Брезница. Шампион НПГ Димитър Талев. Е, шампионе! Баскетбол 5-7 клас момичета. На трето място първо основно училище Свети Свети Кирил и Методий. На второ място, трето основно училище, братя Миладинови. Шампиони 5-7 клас, второ основно училище. Баскетбол момичета 8-10 клас. На второ място 5G по месец е Пео Крачово Пяло. Шампион ПМГ Яни Сандански. Баскетбол 11-12 клас момичета.
На второ място ТГ по МСС Пео Кърчо Белов. Шампион и тута ПМГ Яне Сандански. Баскетбол момчета 5-7 клас. На трето място, трето основно училище Братя Козини. Първо основно училище Свети Свети Кирил на Бъде. Второ основно училище. Баскетбол 8-10 клас момчета. На второ място ПГ по МСС. Обърни се да съм. На второ място ПМГ Яне Сандански. На първо място трето основно училище Братя Молодчук. Волейбол 8-10 клас момчета. На второ място ПГ по МСС Пео Кърчово Бяло. На първо място ПМГ Яне Сандански. Второ място, волейбол, момичета 11-12 клас. ПМГ Яне Сандански. Читал три турнира на сам за ПГ по МСС Пео Кърчово Бяло. На маса 5-7 клас момчета. На трето място второ основно училище. Първо основно. Последно първо или второ?
място 5-7 клас момчета, трето основно училище, братя Миладина. На първо място ТМГ Яне Садански. Тенис на маса, 5-7 клас момичета, шампион, първо основно училище. Чисто, чисто идея на този. Тенис на маса, 8-10 клас момчета. На трето място, село Свети, Свети Кирил на този, село Брезница. На второ място ПМГ Яне Сатански. Шампион НПГ Димитър Талев. На трето място, тенис на маса 11-12 клас момчета. Соло Свети, Свети Кирил и Методий. На второ място, НПГ Димитър Талев. Шампион ПМГ Яне Сандански. Шах 5-7 клас. На второ място, второ основно училище. На първо място, първо основно училище. Шах 11-12 клас. На второ място НПГ Димитър Талев. Шампион ПМГ Яне Сандански. Канадска борба 11-12 клас. На трето място Лазар Лясков ПМГ Яне Сандански. Той трябваше да напърне. На второ място Ибрахим Бражели ПМГ Димитър Талев. На първо място Благой Антъч и ВПГ Димитър Талев. Искам да благодаря всички участници в ученическите игри. Да ви пожелавам на всички много здраве. Да благодаря на вашите директори и учители, които много активно се включиха. И да знаете, че залата е отворена за всички вас, трябва да изпукаме от игри и от състезания. Така че, когато има инициативи, отворена е винаги за всички вас. Чакаме ви в залата по всяко време, имаме и осветление, и отопление, и лятото е хладно, така че добре дошли. Много разчитаме на учителите ви за по-голяма инициатива, но вие не трябва да ги оставате. И специална благодарност на директорите на училище
за цялостната организация и подкрепа. Благодаря ви. Закривам игрите, на всички много здраве и успех в училище и спорта. Много среща!